всю рапчата тела. Ела, ела, да ги събудим, че тръгваме. Да, да, еш кварти иска, тя ма гледа. Айди да, ела, да. Ела, че няма как да ми има там молитвата. Еш. Ела, че бебе... Мишели, не е светне там лампата, може? Чакай първо да му събуя. Ела, мамата събуди, че рапчата е много кратка, да. Молитвата, ела, да. Събуем да дръпнат малко.